Говори сме за сериозните предизвикателства в тази дълга седмица. Разбира се, ние ако не сме готови, за какво събираме изобщо на лагери и правим някакви такива подготовки, трябва да излезем мобилизирани и да покажем, че не сме аутсайдери и че не сме за подценяване. Често задаваме тези въпроси, но как трябва да развалим проковата Швеция? Ми как, излизаме, играем агресивно, цели 90 минути и показваме, че не сме, нали, за подценяване, както се казва. И това е, така ще се получат нещата. Как можем да ги изненадаме? Само с агресивна игра. Ти като защитник, съответно, какво трябва да направим, за да спрем атаката им, дори когато Златан вече го няма? Трябва да сме агресивни, пак повтарям. Ако не сме агресивни, нищо добро не ни чака. Ако играем далече от хората, няма как да постигнем нещо, което искаме. Очаква се стадион Сиолевски да бъде пълен. Публиката ли ще бъде вашия скрит кос? Разбира се, колкото повече хора идват на стадион, толкова по-добре за нас. Така ни дъхат доверие, така виждаме, че разчитат на нас и ние ще покажем максимално добро представяне, за да ги зарадваме. Малко дни ще бъде лагера, мачовете са през два дни и това ще окаже ли някакво влияние върху вас? И за мен и 20 дена да е лагера, няма как смисъл, нали, за два дена да стане отбора, нали, като едно цяло, нали, да е все едно сме от две години заедно, но мисля, че за тези няколко дена, които сме заедно, ще покажем много добро представяне.